Първо. Ама чакай, аз волана не мога да... Трябва да го държиш. То ще тръгва. Ай, на Значи първа. чуме на първа и сега съединителя ми на крака. До кога Да, да е леко го там? отпускаш. Леко го Кога го отпускаш. отпускам? Като подаваш гъста. Дай на първа. Почвай да отпускаш съединителя и подай газ. И давай газ и отпускай съединителя. Давай газ, давай газ. Газ. Аз как мога да спра? И давай повече Никак. газ. Караш. Не гледай педалите, гледай напред. Ами как мога да спра? С спирачка. Като си махнеш крака от газта и натиснеш спирачката. Не да пробвам. Ама ако натиснеш съединителя, ще угасне. Кое ще угаси? Колата вече угасна. Съединителя кога трябва? Постоянно трябва да го държа. Когато палиш, когато сменяш скорост, нали ти обясня. И Да. когато спираш. Ай, когато спирам, ти не го знаеш. Еми, айде дай се натисни пак съединителя. До края. Да. Запали, дай на първа. Тя иде късно. Айде, Съединител пак. дай газ. Пусни ключа вече. Айде, дай на Първа. първа. Оттръгвай. И тя е направо. Не, свободна си. Да натискам ли съединител? Да. Включи. Почвай леко да отпускаш съединителя и подай газ. Леко. Подай повече газ. Много добър шофьор ще стане от темето.